Днес ще ти покажа как ще пресъздам ето тази визия на Зендея от премиерата на Spider-Man. Ще започна първо с ето този Magic Water Cream на Charlotte Tilbury. Ако имате мазна кожа, комбинирана кожа, каквато кожа имате, не забравяйте хидратацията на лицето преди нанасянето на грим. Тя е от изключителна важност за издръжливостта на гримът. И разбира се, след нанасянето на хидратиращия крем, не забравяйте да го оставите малко да попие в кожата, преди нанасянето на фондиотена. За фондиотен ще използвам този кушен фондиотен на She Glam. Цветът се казва Acorn. Нейният гримьор използва изцяло на Charlotte Tilbury продукти, но аз ще го направя доста по-бюджетен този грим. За консилър ще използвам Silky Blur на Essence и така го оставяте леко да засъхне и да стане по-лепкаво, преди да започнете да го размазвате под очите. И сега започвам с леки потупващи движения да размазвам консилъра под очите. За бронзър ще използвам този Lumi бронзър на L'Oreal в цвят Sunset Dore. Ето го и него, да го видите колко е красив и блестящ. Визията на Зендея е доста по-естествена, затова не нанасям и толкова много бронзър по другите части на лицето си. И сега ще използвам малко този течен руж. Той е на NYX и се казва Fat Cheeks. Ружът на Зендея е доста по-ниско и към това и аз сега ще се стремя. Ще използвам натрошената пудра на Huda Beauty в цвят Cherry Blossom. Ще нанеса малко от нея с четка. Може да минете и по веждите си, тъй като и те се омазняват. И след това да си нанесете от продуктите ви за вежди, които харесвате. С този фиксатор на Weeble фиксирах веждите си. За розовия руж ще използвам ето този на Essence. Казва се So Cherry Happy. Ще използвам ето тази голяма пухиста четка. Тази четка наистина ще помогне в нанасянето на тази голяма област. За очите на Зендея гримьорът ти използва неутрален цвят. В момента ще използвам Dupe, който е на Essence и той е в цвят Rose. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето и кремообразната сянка. За устните ми ще използвам този молив на She Glam. Той се казва Cloudline Blur Lip Liner и цветът е Morning Mist. За червило също ще използвам ето това на She Glam. Той се казва Marshmallow Puff Lip Blur Pen и цветът се казва Soft Bounce. Усещането на това червило е като мус. И това завършва нашата визия. Надявам се да ви е харесала и ако намирате този клип за полезен, ще се радвам да ме последвате за още.